Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички! Добре дошли на петък с Зарко. Днес ще тествам отново моя... Здравейте! Позагоя сте разбрали, че отново ще тестваме моя изтънчен вкус. Илана е чела. Всъщност има да обясниш какво си направила. Ако не сте гледали предната серия, може да отидете да я гледате. Те са няколко. Аз говоря за специфично последната. А, окей. Да, в коментарите отдолу имаше предложения за уникални продукти. Нека да започваме с един от най-готините продукти, които няма търпение да познаеш. Да позная, значи ти вярваш в мен. Мирише на сладко. Аз желерен бомбон? О! Хората, няма разлика това нещо. Йоана, това няма разлика. Има огромна разлика. Няма никаква разлика. Добре, жълто ще пробваме, тук има жълто. Човек, си стъпва зъбите. Не е вкусно, знаеш. О, майко ми. А, тя са по-леки. Викам също това. Първо изглеждат по-яко. Тия изглеждат пълен гарбич. Тук е странно, вау. Тук ти започва с много сложно нещо, бе, човек. Извинявай. Аз похапнах малко. Виждам. Виж. Според мен това беше знак от съдбата. Тия са по-скъпите. Защото? Изплюй ме, тия... чакай, кажи. Изглеждат по-лошо от тия. Нямат вкус. Но това е защото са определена марка. Те залагат на името, а не на вкуса. Тоест по-скъпите са тия фляло. Знах. Тия са толкова вкусни! Да. Аз са с един лев разлика почти. Лев разлика? Да, човек. Вау. Окей, okay. Това беше много трудно. Риф. Найде да не убиваме, нали? Зелия? Вау, ти си мухоспасител! Една мирзливка по-късно. Паста за зъби. Може да докосваш сам. Дъвки? Ух, това е силно. Бе, може да се творчете? Добре, айде. Окей, едната е много по-голяма на другата. Според мен са еднакъв размер. А! Той е 5 пиш. Дъвки 5 са скъпи. Близо съм. Моля те, обясни ми сега как ще пробваш другата дъвка. Ай, ще видим дали ще остане. Кво има, бе? Не! Та. Ако вкуса зашимите другия, ще видим кой вкус ще преобладава повече. О, вау, нищо не усещам. А, леко. Дъвки 5 са по-скъпи. Дъвки 5 са по-ефтини. Какво? Ето ги. Тези са по-ефтини. А, тези са по-скъпи от тези. Уу, това е по-изпечен. Според мен той е по-скъп, от сега ти казвам. Добре, нека видим. На мен ми се приятно често. Окей, вкусен е, но не е моето, каквото аз бих искал. Шоколадът е почти еднакъв, но залагам на това, че тук е по-изгорено. Това е по-скъп. Човек, утре трябва да презаснем видеото. Ще говорят ли се? Ти си... Проучо. По-мейкия е по-скъп. Уф, как ма лъхна на... На джибър. На алкохолик. Що съм мокър отвънка? Ами до сега ги мих. Що съм две различни? Нямаме други еднакво. Хора, аз не пия и нямам никаква представа. Що си клатя главата? Това си едно е разредено за вода, човек. Добре, пигмента ще тестам. Което остане повече. Тука почти нищо не остана, тук остана леко. Това е по-скъпото. Това? Да. Правилно. Приготвила съм нещо много специално. Отидох специално до магазина.
сте гранди. Заповядай. Можеш да докоснеш следващото. Не, не. О, са прашки ли? Това са прашки. Бре, може да се отвори очите ми? Да. Кво е това, бе? Не дей да пипаш етикетите. Не дей! Това е условие. Не пипай етикетите, без да ги докосваш така както са обърнати. Кво ще ги връщаме? Да. Охо, те начин им се дигни цената, защото аз съм ги. О. Сам не гледай чашките. Ми по чашките сигурно трябва да мисля. Тук има дантели, което според мен е по-скъп. Но то това цялото е дантели. Добре, ако ми казва нещо, мой опит с сваляне на стени е, че трябва да се тестват по закопчалката. Добре, на външен вид, кой ти изглежда по-евтин? Виж сега, има и к***ински варианти. Червени са по... Fun time. Но, според мен това, тъй като е цялото е дантелено, е по-скъп. Тук може да се види нещо. If you know what I mean. Ой, ти си добър са ти, едите, браво. Познах ли? Да. Дай, опа. Докосваш, пробваш. Бре, поне ще ми кажа кое къде е. Начинията. Защото ми харесва толкова много, значи е ефтино. Това се чупи много по-бързо, това е по-ефтино. И още един имаш. Кри! Да, днес това е най-трудното. Ти ще говориш с мен? Не. Е, кое е това парче, бе, човек? На нищо не мириш. На нищо. Ефтиния мир... Току-що открихме, хора. Защо някои шоколади миришат повече? Защото ефтините миришат, за да ви привлекат вниманието. Това направо се отопи в устата. Добре, хайде сега ни служи по паричност. Моля да ми покажеш първия, който проще не знам, май ги разбърк. Много е хубаво това. Кой е най-скъпия? Може ли втора? Човек! Не, трябва да тесвам. Чека не си да тук. Току-що, който ми даде, последния. Да, който ми даде, мисля, че е най-ефтиня. Добре. А те различни ли са? Да. Да. Може ли да ми дадеш този, който ми хареса най-много? Не мога да реша защо ми хареса, защото е ефтиня, защото е много вкусен. Този е най-скъпия, преди малко ти казах най-ефтиня и средния е остатъка. Окей? Okay? Какъв не познах? Нито един не познах. Позна най-ефтиното. Второто. Да, по средата. Линд. То е най-скъпото. И мерси е средното. Тоест загубих две точки. Да. В крайна сметка ти позна вината. Позна са... Аз нямам вина. Позна са чиените. Позна желираните бомбони. Ето коста. А, познах един шоколад. Да, един шоколад. И не позна дъвките. Два шоколада. И круасан. И буквално сме 4-4. Очевидно съм изгубил тренинг. Трябва по-често да ги правим тия. Вижте останалите видеа от сериите в моя канал. Също така и Илана е направила серия в нейния канал. Така че, на следващия петък, peace. Чао!